И здравейте, ютубъри, аз съм Пеш Наряда и днес ще направя една томбола за каквато ми е профилната снимка в YouTube. Да, много. И така започваме с номер 1. Аз чувам ли се? Да. Супер. Това ще ви обяснявам всяка кола, ако някой не ги знае. Това е Bugatti, най-новото из 2016. Скучно. Не пука. Audi, Няма смисъл да ги обясняваш, всеки знае какво е Bugatti. BMW i8. А защо само аз не знам какви са снимките? 3. 4. И пика ми чарджера. 5. 6. И последната 7, но не и по важност. На какво е седната? Audi R8. О! И всички да гласуват със седмицата! 7! Ти знаеш какви са другите коли, бе? BMW i8, Lamborghini Aventador, Chevrolet Camaro, Bugatti 16, нали? 2016 не съм много сигурна за наименованието, Chevrolet Corvette и Dodge Viper. Пак Audi 8. BMW-то е за идиоти. Много си яко за мен. И така, ютубери, това беше от мен. Гласувайте в коментарите като номера, например, ако ви е харесало 7, нали, напишете 7 и след една седмица 2. Добре, след 2 седмици ще прегледам коментарите в... Какво има, бе? Ще гледам в коментарите, нали, кои имат най-много гласове и тази снимка ще си я сложа на профилната. И така, виждаме ютубери, до следващия път. Да знаете още нещо, че аз ще правя такива томболи, но за игри и за такива тим работи. И довиждане до следващия път.